Добро утро! Започваме с новата ни поредица. Часа е 6 без 15. Не сме се снимали вече рутината. И тук сме с едно малко красиво бебенце, което не спи от не знам колко часа и е хаос. Здравей, тати! Здравей! Оп, оп. И да, днес ще снимам целия ден и започваме да качваме по-често, тъй като вече имаме добро оборудване и ни позволява да снимаме по-качествено. И сега тръгваме към нашето молитвено събрание, което се състои от 6:30 всяка една сутрин. И така, след това сме на фитнес. Готови сме, изкъпани и сега тръгваме към салона. Ще се включа оттам, едно бързо кретинче и сега напътваме до там. Айде! Ще ви покажа какво ще ядем днес за закуска. Малко е късничко, то почти обядно. За нас е първото хранене, тъй като имахме клиенти сутринта и не успяхме да се приготвим закуска от вкъщи. Така, сега ще ви покажа аз какво ям в моето бързо ежедневие. Започваме с тази кутия за кекс. След това на юто всичкото го изсипваме тук. След това 2 банана. Ги мачкаме тук. Накрая слагаме овес. Не мога да търся на колко, но горе-долу около една чашка. И така, след като сме готови, сега ще го объркаме и ще ви покажа какво ще се случи. И така, ето какво се получи след като го объркахме. Високо съдържание на протеин. Така, тук е второто ми хранене. И когато си в движение, също е много трудно да ядеш максимално здравословно. Но сега ви показвам второто ми хранене. Използвахме старата си кутия. Имаме домат, краставица и пилешко месо.
бъде нашето второ хранене за днес. Наистина трудно е, когато не си правя храна от вкъщи. Но ще се дисциплинирам и ще започна да се готвя от вкъщи и ще се взимам за работа. Това е най-добрият начин да се храня здравословно. Само в Сливен можеш да видиш поне 2 сезона. Защо го казвам? Сега ще разберете. Точно преди по-малко от 2 часа беше слънчево и беше доста топло. Строителният обект. Имаме да довършим нещо в един апартамент, т.е. по-точно да бойдисаме и ще се включа оттам. Строителният ни обект, а именно апартамент на последния етаж. Имаме да бойдисаме навсякъде. Тук номер 1. Тук. Ето го и шефа. Нещо. Показвам апартамент. Ами като цяло навсякъде.